Този семинар е специален, защото първо минава под егидата на празненствата за 50 годишнината на Великотърновския университет. Вписва се в тях, надявам се да ги допълни добре. Освен това, във връзка с специалния статут, за който ви казах на семинара, сме се погрижили ръководството да бъде нещо по-различно от досега правените семинари. Ние винаги се опитваме да предоставим на нашите гости, на нашите семинаристи най-доброто като условие. Тази година ще направим така, че нашите участници в семинара да бъдат настанени при възможно най-добри битови условия. Ще бъдат настанени в Интерхотел Велико Търново, което, да кажа, рядко, много рядко се случва при такива условия. Първо да ви уточня, че финансирането е същото като миналогодишното, промени няма. Но благодарение на ръководството на университета и на ръководството на Интерхотел Велико Търново, на Шуменския университет, на ректорката на Шуменския университет, защото третата седмица ще използваме тяхната база в град Варна, се опитахме да разнообразим семинара, да предоставим възможно най-добрите условия на нашите участници. Освен това, и може би оттам трябваше да започна, най-добри условия се опитваме да предложим и като място за обучение. Тази година сме преместили всичко в пети корпус, в отделен вход. Ще използваме базата на открития тази година Институт Конфуции, което е възможно, да кажа последно, като материална база, възможно най-добрите неща за обучение, както и центъра за квалификации. Ще използваме двата етажа за обучение, оборудвани са в най-висока степен и са най-подходящи за такъв тип обучение, което ще направим двуседмичен в Велико Търново и една седмица в град Варна. А каква точно ще бъде програмата на този семинар? Как ще протече той? Програмата е запазила своя формат практически от последните 7-8 години. Тя включва обучение по български език, специализирани семинари. Този път сме се отказали от няколкото лекции, за да не натоварваме допълнително програмата, а сме увеличили малко повече културната част. И особено това, отговорили сме на желанията на семинаристите да учат малко повече български народни танци, малко повече български популярни песни. Т.е. увеличили сме тази част от културната програма за сметка на няколкото 4 или 5 лекции, при които можеха да посещават само ограничен брой семинаристи, тези, които от нивото, които разбират добре български език. Ще има ли научни доклади? Научните доклади в последните години много малко са участниците, които заявяват участие в тази научна сесия. И ние събираме от няколко години, така че тази година от това, което до момента сме получили като заявки, нямаме достатъчно участници да направим такава научна сесия. А кои ще бъдат самите участници в това събитие? Участниците са практически пак, както и миналата година, хора от практическа извадка от целия свят, от 4 континента. За сега това, което сме получили, около 100-120 човека хипотетично, защото, пак казвам, нямаме крайния резултат. До сега продължаваме да получаваме заявки от участниците. Има от почти всички страни. Големите групи са от Германия, от Русия, от бивша Югославия, съседните балкански държави, европейските държави, азиатските държави, една голяма група от Китай. Ще има ли вечер на чуждестранната, така да кажем, кухня на българска? Разбира се. Всичко това сме запазили във формата. Ще има много вечери, една от които ще бъде на българската национална кухня, другата ще бъде на техните национални кухни, вечерите на нациите. Какво точно се предвижда за тези вечери? За българската национална кухня ние обикновено им правим една, каним една такава фолклорна група, която им прави всичко, включително изиграва някакъв ритуал, освен ястията, които им показва. Това са традиционни селски ястия, които няма да намерят в ресторантите в Велико Търново или където и да е в България. Нещо, което се забравя, оставя, забравяме го и ние, вероятно, остава някъде като специалитет на нашите баби. Но това са много интересни неща за тях, пък и за нас. Всички, които не могат да присъстват, откъде ще могат да видят всъщност какво се случва?
Имаме сайт. Всеки ден на сайта на семинара се качва цялата информация, всичко, което се е състояло, така че сме прозрачни, ако това трябва да използвам такава дума, за обществото, за хората. Иначе мероприятията са отворени, който желая може да ги посещава, няма ограничения. По същия начин и с специализираните семинари, които могат да посещават. Същите са 10 от миналата година, които сме им предложили, сега им предлагаме същото. Тоест имат възможност да се обучават, да си почиват, едновременно с това да им представим и различни страни от културата на България. Кога започва всъщност семинара? Семинара започва на 22 юли, ще продължи до 4 август, включително в Велико Търново, и третата седмица ще бъдем в Центъра за преквалификация на учители в град Варна, намира се зад спирка Почивка. Там ни предоставя Шуменския университет своята база за обучение, т.е. не като почивка. Отиват на третата седмица, си е равностойна с всички останали, обучението продължава. Само че тип изнесено обучение, да могат да видят и още нещо, да видят и морето, да посетят и нашата морска столица, т.е. да им покажем една добра картина от България. Какви са вашите очаквания? Надявам се да протече както винаги. Стават тези неща, обикновено тук идват, намират се приятели, които година не са се виждали. Поне 15-20 човека ще има от тези, които са били в последните няколко години. Те обикновено образуват ядрото на семинара, познават нещата, познават Търново, разказват на останалите какво се случва, какво да очакват. Обикновено идват хора между 35-6 и 45-6 държави, практически от целия свят. Много бързо стават приятели. Какво очаквам? Очаквам накрая да плачат, както винаги, когато се разделят. Това също се случва. И този път малко повече да разгърнем малко повече картината, да им покажем повече неща от България. Има толкова хубави места.